Днешното издание на автошоу "Скорости и високи топчета" е едно от най-красивите провеждани и можем само да сме щастливи, че това се случва тук, в град Кюстендил. Време е да видим старта и на състезателен номер 33. На вашето внимание Людмил Владов и неговия автомобил Fiat Seicento. Отново нашите момчета получават заслужени аплодисменти от нашата публика, за което безкрайно ви благодарим. Благодарим ви, че споделяте тази невероятна емоция цели 3 часа с нас и продължавате да го правите, защото идва и голямата кулминация. Ето го красивия финал на стартов автомобил номер 33.